Сега ще видим как е. Не, спокойно. Това има и едни сиренца също. Ти какво ще пиеш, бе? Да. Солена вода. Ей, сега ще видим. По 17. Ама микс, нали? Не, от тия сотки. От тия по 17 би трябвало да се съберат. Да. Айде, кой е дошъл? Айде, кой ще участва? Щом те обичам. Микрофона? Ние сме! Добър ден! Добре дошли на това красиво място, където небето среща морето, за да станем свидетели на един специален избор. Изборът на двама души, които искат да дадат официално име на своята любов. Скъпи Тони и Теди, преди всичко искам да ви благодаря за поканата да бъда част от вашия ден. За мен е чест и истинска радост. Защо? Аз имах привилегията да виждам радостта в очите на хората, когато с тебе, Тони, сме били на много други сватби. А ти с твоята камера запечатваше тази радост. Но днес ролите са малко по-различни. Днес ти преживяваш тази своя радост с твоята любима Теди. И това прави този момент толкова специален. Има и още нещо особено красиво, че днес до вас са вашите дъщери Роберта и Симона. Те не са просто свидетели. Те са част от пътя, който ви е довел до тук. Те са част от любовта, която сте изградили около себе си. Благодаря ви. Скъпи гости, Теодора Стефкова Тодорова и Тони Василев Димитров са заявили в община Поморие, че желаят да сключат граждански брак. Документите са прегледани, уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Кажи сега пред всички нас, Теодора, приемаш ли сама пред своята съвест, пред твоите близки, приемаш ли да бъдеш ти най-вярната му спътница в живота? Не само в дни на щастие за вас, но и в дни на труд и трудни часове. Приемаш ли? С най-голямо удоволствие и любов. Браво! Приемаш ли, Тони, за дружна обич с нея
да пазиш свитото от вас гнездо. Вашия дом, не онзи дом, в който всичко има и нито лъх човешка топлота, а дом на мир и дружба споделена, граден с труд и щастие в труда. Приемаш ли? Да, да, да! Приемам! Вие изрекохте своите думи пред закона, но има думи, които не могат да бъдат записани в нито един документ. Думи, които идват от сърцето и остават завинаги в паметта. Обетът не е просто обещание. Той е спомен за всичко преживяно и надежда за всичко, което ви предстои. Искам да ви поканя да се обърнете един към друг и да ни споделите това, което искате. Само днес, само тук и сега да си го кажете. Моля, целите сме слух да чуем вашите красиви думи един към друг. Всички ги слушате, нали? Извинявам се, понеже много ме развълнуваха вашите отказания. Затова ще си помагам и ще поглеждам. Преди точно 8 години, на 17 на 2018 година, в един неделен следобед, съдбата реши да ни запознае. Дъждът валеше безмилостно, сякаш искаше да ни каже, че ще ни върви по вода. Помня как небето плачеше, а аз все още не знаех, че всъщност предстои една от най-слънчевата част от моя живот. Помня първите ни срещи и погледите ни, които говориха, че се обичаме още от пръв поглед. За тези 8 години с теб видях и преживях неща, които не съм и мислила, че ще ми се случат. Пътешествията са едни от тези логични моменти, изпълнени с любов и скарабайче спомени. Видяхме чудеса като Памукале, Стоунхендж, Ликийските гробници, египетските пирамиди, Луксор, британски замъци, буддийски храмове. Събирахме те български, турски, гръцки и тайландски плажове. Летяхме над света. Обикаляхме близки и далечни места, но винаги се връщахме у дома. Но има едно място, специално място, Поморие. С магичните му залези, с морския бриз, с безкрайните плажове, с лечебната гал. Толкова много обичахме да се връщаме тук, че Поморие се превърна в наш нов дом. През тези години изминахме и през немалко трудни периоди, но винаги се справяхме заедно. Днес животът ни е изпълнен с топлина, лекота, нежност и грижа един за друг. Живеем с усещане за сигурност и с нещо, което няма нужда от думи. С любов. Тоня, обичам да гръбта. Обичам да пътешестваме заедно. Обичам да създаваме спомени заедно. Обичам да те обичам безкрайно. Обичам начина, по който ти ме обичаш толкова нежно. Затова днес обещавам да те обичам и в слънчеви дни и когато в живота ми вали безмилостно. Да бъда твой партньор във всяко следващо приключение.
от далечните пътешествия до малките уютни вечери у дома. Да споделям с теб и искрено, и залеза, и всяко ново начало. Тони, благодаря ти за всяка една минута за тези 8 години и ако трябваше да избирам отново, пак бих избрала теб. Обичам те. И аз те обичам. Благодаря. Сега се ли те държим? Сега по-трудното част. За тебе. Аз ще си го кажа. Теди, Да. ще започна с това, че ти, освен моя любима, си най-добрият ми приятел и човек, на когото мога да разчитам за всичко. Благодаря на съдбата, че ни даде втори шанс, че ни срещна и че си допаднахме от пръв поглед. Днес, точно 8 години след първата ни среща, аз съм все така влюбен в теб. Благодарен съм за спокойствието и добрината, с които ме даряваш постоянно. Ще се старая и аз да бъда по-добър, повече приемащ и по-малко критичен. Най-много благодаря за това, че ме обичаш и че ми позволяваш да те обичам. Сигурен съм, помниш, че първото, което ти казах че ти си Теди на Тони. Помня и че ти беше първата, която каза обичам те. Обичам те и аз. Обичам те повече от любимият ми Тайланд, където се осмелих да ти предложа да се вземем тази нова година. Щастлив съм с спомените, които създадохме заедно. Вярвам, че ни очакват още безброй изгреди, които да пропуснем точно ти влюбовта. И залези, които да изпратим с възхищение. Искам да бъда до теб всеки ден завинаги, не само в радостни, но и в трудни моменти. Обещавам да бъда твой приятел, любовник и верен съпруг за останалата част от живота ми. Обещавам да прочета този обет отново на нашата сребърна и златна сватба. Обичам те, Теди. Моля те, бъди моя съпруга. Ще бъда. Браво! Справихме се. Благодарим ви за тези искрени думи. Подарихте ни нещо много ценно. Да станем свидетели на вашата любов. Такава, каквато е. Истинска, зряла и споделена. След като чухме вашите категорични желания, вашите красиви обети, време е да минем към официалната част за подписване. Това е най-важно. Да, да се държите. С специалната. Теди, заповядай да подпишеш акта за сключен граждански брак. Помощниче. Тони, заповядай. Аз ти го раздвижих. Моля, свидетелите, заповядайте и вие да подпишете. Също името. Аз избърках. Чакам да
Не се настъпваме, а си отстъпваме. Само леки. Айде да настъпим. Няма. Съгласно закона, според обичая, от името на кмета на община Поморие, господин Иван Алексиев, обявявам гражданският брак между Теодора Стевкова Тодорова и Тони Василев Димитров за сключен. Нека от сърце и душа да им пожелаем щастие. Можете да се целувате. Че ви е проблем. Пръстенът е знак на съюза, който доброволно се сключва между вас. Отпечатък за честност, за вярност, за преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Моля, момичета, поднесете пръстените на вашите руки. Браво! С помощта на Тони, момичета. Ако искаш ги изхвърли децата, ги изсипи. Ай, да. Която на кого? Която. Я вам деца. Юху! Хайде, го, чиво! Пазете се! Здраве! Нека вдигнем на здравица за вашето семейство, за вашия дом, за ваше здраве, за всичко, което ви предстои напред, да го посрещате заедно щастливи. На здраве! Да бъдете! На здраве! На здраве! Здраве! Да. Така ли? Аз си пия некс. Аз съм пръв. Не ме настъпваш, ама нямаше команда. Помнете, че щастието е много крехко. За него са необходими нежен допир на нежни пръсти. Документа за сключен граждански брак предоставям на теб, Дейви. Пази го. Обещаваш. Честито. Благодаря за... Честито, Тони. Благодаря за... Честито. Честито. На добър път в семейния живот. Щастливи хора. Бъдете честити. Живейте в мир и сговор до дълбоки старини. Амин. А на вас, скъпи гости, ви пожелавам едно прекрасно, незабравимо
сватбено тържество. Браво! И ние благодарим. Можете да поздравите? Целувате Бог. Кое? Айде! Кое? Може да има някоя турбичка, чакай. Не може да снимка, че направихме за време. Задължително сега ще... Ето, Коса ще ни снима. Ага! А, вие с телефона ли? Добре. Тони, Е, сега ще дойде и Тони. Че вечно съм безпукната само да не ви... Е, тук отзад да Майче, слушай. Отзад да само е слушай. тук комшите да се снимат с нас. Ето всеки тук трябва. съм готов да Аз просто ще взема... Айде. Не шарените. Ако си шалка до тези, е така. Да, ще си има Не, кичка. не. Дигни ръка. Аз не мога моята ръка да дигам, мога така да правя. А кой ще ви снима с телефона? Ами... Телефона? Добре, айде. Защото малко по-бавно ще станат специално и тези. Иначе ще видим какво... Да не избягате. От тук тръгваме пеша и в 8 часа сме в Гаята. Да, ами... Да не избягаш. Ще дойдем много. Как Може е? за малко, да дойдем за малко. Няма за малко, за колкото сме всичките за толкова. Не бързайте за никъде. Чувствайте се сега хапвайте добре и после дошли. вече- Извинявай, че не ти обръщам. Няма да ме обучавате се, сипвайте си, моля ви. И към 7 часа тръгваме от тук към ресторанта. Искам снимка с телефона. Добре. Чакай да го махна. А ти екшън камерата изключи ли я? Или още работи? Ами сега ще видим. Да си направим някаква снимчица. Дали хазайката И направо тогава и извинявай, Бети, тогава и това, слагай ги вътре, да. сканичка кафе Не знам къде да я сложа тази. И да бъдем. Седни. ще се усмихне. Чакай, сега ще видим какво. Спахте ли добре Оп, Бети само тъй тук да взема нещо. и ще звучи Добре. невероятно за някой, ако някой пак твърди, Е, тук ще сложа чашки. Може и такива. Има и хартиени чашки е там. Добре. То всеки си има чашка, или не? Ами не знам. Има ли някой без чашки? Някой без чашка?